Певец, продуцент Артур Надосян. Разкажете малко повече за вас. Занимавам се дълги години с музика, от създаването до изпълнението. Пиша музика, аранжирам музика, пея и цели живот ни е в музика. А да питам, кое е по-трудно, да напишете хит за Лилия Иванова или музиката за една филмова продукция? Въпросът е доста сложен. Да създадеш песен за най-добрата певица на България също е много отговорно, но също така и филмовата музика. Аз от малък съм мечтал някой ден да мога да осъществя. Вече няколко пъти работя в различни филми да правя музика. И искам да кажа, освен голема отговорност и голямо удоволствие за мен да се занимавам и с това. Те абсолютно за мен, музиката дали ще е за песен или за филм, по един и същ начин се вълнуваш, по един и същ начин си отговорен. Така че не мога да сравна. Отговорността е най-съща, може би. Как стигна до колаборация между вас и Спасов Brothers? Аз и Вайло Спасов сме дългогодишни приятели. Той е снимал дори мои видеа, е бил режисор на мои видеа. Аз имам много приятелски отношения с него. Дълги години работили сме в различни сфери. Това е продължението на едно приятелство за напред.